Дами и господа, този поздрав е специално направен за Петър и неговата кралица Еленка, и за неговите деца Мария Гергана и неговия син Гошка Тариката, от Тополчане, най-баренге Андобар от Тополчане, за най-добрия в язакито за Петър и неговата жена Елена, патроните на Тополчане. валигарми на Петър Тариката и на жена му Елена, всичко им върви. Аве лакая Гилип, за най-големия за Петър патрона. Хайде, брат ми Петре, пала баба Родан от Тополчане. Теромна са Еленка са, дайте лаче хурден са. Яша пала Петре патроне от Тополчане. О, Петър патрона си боса на язаки и Тополчане. Всяка майка Петър Тариката не ражда, той е вълк единак и Симан Будбари фамилия. Кабабара в Тумен, валигарми на Петър и Елена, пак им върви, върви. Тополчане, те са най-големите патрони. Канадикен тут пала Петре, теромна се Еленка се душманен мударен. О, Петър патрона, най-големия, о, най-баро Андо Тополчане. Петър патрона сам е постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Мария Гергана и неговия Тариката син Гошка, валигарми на Петър и неговата кралица Елена, пак им върви. О, Петър патрона, пенела шуден душман, наше бераве мано, Петър патрона си машина. О, да си легендата на Тополчане, Петър патрона. О, баре Думокако, о, баре Вилеско, Петър патрона от Тополчане. Валигарми на Петър Тариката и неговата кралица Елена, пак им върви. Тешунен, о, Петър патрона. О, патрони от най-богатите, о, Зорало, о, Барвало, Акалео са вретенчане, Меромна са наше пераве на мен. Префект! Дами и господа, този поздрав е специално направен за Петър патрона От Тополчане, най-бареският Анди Бар от Тополчане, за най-добрия в Тополчане, за Петър патрона.